трябва да излезе една СУС. Излезе СУС, почва се вижда. Чакай, бе, мотли малко. Мотли, бе. Ето ги ми курите, уморен. Тръгва. Ето, излиза, ето е михур. Това е, айде, тръгват михурите. Чакай да го видя сега. Сега ще го видиш, чакай. Внимателно мисли. Дай надолу въйцата. Ето голяма, да? Видях. Да. Голяма. Голяма. 70. Аз за такъв бях пуснал. Я го взеля го. Остави го, не го вади още. Не е съвсем. Дай нагоре. Давай нагоре. На 1 метър беше отдолу. Не, влиза под лодка. Дай напред. Влиза под лодка. Дай нагоре просто. Мотли, бе. Айде михури. Айде, такава искам. Така. Давайте. Дай матунче. Лекичко, вече. И аванса веднага. Да работи. Много михури излиза. Добре. Тръгнаха. Та и стига толкова. Навива. Идва. Воблера му къде? Воблера е ето го воблера, в устата е. Отвънка на устата е. Мале. Спокойно, не е много голям. Не е спокойно. Чакай да го кънджосам. Чакай. Огромен е. Чакай след под лодката. Лекичко ще го кънджосам отдолу. Лекичко, няма да го такова. Да. Леко ще го кънджосам. Сега трябваше да го удара, ама... Огромен. Ама беше отдолу, да не му удара кордата. Давай пак по същия начин. Не е много голям, аз мислех, че е много голям. Главата такава. Просто много силни сега. Явно. Пробвал ли се тази канджа? Не. Няма такова. Не, бе, нищо и няма. Кой е на канджата? Кой е на канджата? Дай пак. Той си изкара вече въздух.